Линията бе портрет на 15-годишния тенисист на маса от София Йоан Величков. Така че може би не е на място снимката на Даниела Гергелчева или на Яна Левалднер. Защо е така, могат да разберат по-възрастните. Причината е носталгията. Те помнят времената, когато България с Варяно Луков, Иван Стоянов, братя Великови и Даниела Гергелчева спореше наравно с водещите тогава отбори на Европа. Швеция, Германия, Франция. Или още по-назад във времето, когато Стефан Шивачев и Сашо Сладкаров не се притесняваха да играят срещу Шурбек или Степанчич. Но нека да се върнем на Йоан. Какво мислят за него хората от съсловието? И да започнем с любителите. Йоан Величков идва често в Борисовата градина да играе на циментовите маси и това е един от неговите съперници там. Силно казано съперник и не е толкова редовен, защото той няма много време. Той играе в зала, тук са по-аматьорски, с по-аматьорски възможности играчите, но прави впечатление, че този млад човек се отнася с огромно уважение към всичките, които играят тук. Играе по един гейм с възрастни. Примерно той е на 15 години и играе с такива, които са над 70. Тук има доста възрастни хора, които появяват желание да го видят как играе. А той така разполага с такава техника и възможности, които го правят като извънземен играч. Сега напоследък го гледах в една зала как играе, нещо невероятно. Аз мисля, че в него се крие или зад него стои един бъдещ олимпийски шампион. България. Смело изказване. Всичките, които сме тук в тенис обществото, което сме си създали, гледаме тези мачове, защото за нас представлява огромен интерес. Като го поставам след добрите известните китайски, европейски играчи, аз виждам неговото място в едно от челните места в тениса. Сега ли? Ми очаквам в най-скоро време, в следващите състезания, той да печели все повече призове и не е възможно той да не се развие и достигне до най-високите точки на тениса. Аз съм убеден, че този млад човек ще надмине почти всички шампиони от старата школа. Ще и братята Великови, които бяха страхотни, и Гергелчева и още много други. За него тук се говорят легенди при нас. Имаме един отбор, който е на каменните маси, играе там с него. И те, като слушам какво говорят, явно, че това ще бъде бъдещето на България. Сега времената са други, но ние си чакаме нашия месия. И има причина да се надяваме. Мария Йовкова стана европейска шампионка за девойки. А ето сега и Йоан Величков е шести в света при юноши. Звучи направо невероятно в присъствието на непреодолимите азиатци. С появата на Мария и Йоан, надеждите ни получават нов стимул. 15-годишният ученик в финансово-стопанската гимназия в Лозенец вече се радва на международни успехи в тениса на маса. И има голями амбиции. Поставил си е високи цели и това изглежда не е само детска мечта. Съсловието от бетонните маси малко се притесняват, че може би няма да виждат вече техния спаринг партньор. Разбрах, че нещо се гласиш да отидеш в Белгия. Да. Ще започна от следващия месец да ходя за по седмица и за по две в националния център, което е много хубава възможност да тренирам с състезатели на по-високо ниво, с треньор Мартин Братанов и Дубо Скорич, което е хърват. Други думи, браво. Това е много добре. Да. България в тениса на маса има много силна история, между другото. Знам. Мариано Луко, сигурно го знаеш, Даниела Гергелчева, Стефан Стефанов, Милен Спасов също. Да. Някои от тях отидоха в чужбина. В България има достатъчно състезатели да се тренира, има и конкуренция. Нали би било хубаво да има още по-голям брой играчи на високо ниво. Да. Обаче ще видим с напредване на годините. Има сега млади момчета от Варна, които също много добре се развиват. Чух, че сте добър тандем с Деян Георгиев. Да.
Какво ти харесва у него? Какво ми помага? С него се разбираме много добре. Mm-hmm. Още от първите месеци, с които почнахме да тренираме, станах шампион на България до 15 години, което показва, че с него се вработваме добре, mm-hmm. разбираме се лесно. Когато трябва е по-строг с мен и да. Така, което също помага да дисциплинираме. Той обича много тениса на маса. Да. А ти, при тебе как е? И аз обичам този спорт. Щом съм всеки ден в залата, какво друго мога да кажа? А от другите спортове, какво обичаш да гледаш? Какво обичам да гледам? Спорт много не гледам, обаче си гледам от време на време тенис на корт, футбол, световното гледах, снукър, билярд гледам. Билярд обичам също и да играя. Я кажи, билярд разбрах, че брат ти е... Брат ми е 7 пъти републикански шампион по снукър на бол. Да. Много е важно в момента да не спирам и да вдигам обема на тренировки, защото сега в тези години се проличава кой ще стане състезател и кой ще mm-hmm. си остане на същото ниво. Защото mm-hmm. има много състезатели, които до 15, до 17, до 19 години са шампиони и при мъжете ги няма никакви. Mm-hmm. Така че сега е момента, в който трябва да тренирам много повече. Ако прецениш при мъжете, къде си в ранглистата? Тук в България? В България бих казал, че съм в първите 16. Мога да кажа. Не знам дали някой ще има обиден, обаче аз така се самоопределям. Не, даже много не се оценява според мене. Или не знам аз чак толкова не искам да казвам. С напредното републиканско загубих в първите 16 от Дени. А какво мисли баткото и спаринг партньор Денислав Коджабачев? Да, миналата седмица беше болен, сега почва да влиза във форма, играе на много високо ниво, показа го през цялата година. Надявам се да показва още по-добри резултати, тук нататък да постига целите си. Къде е най-добър той? Спорта. Много е рязък, бърз и е много дисциплиниран. И когато по време на тренировка е много сериозен и това доставя голямо удоволствие да тренираш с него. Надявам се, аз много обичам да работя с хора, които виждам, че имат голямо желание да се развиват. Помагам с каквото мога, давам съвети. Мисля, че има голям потенциал да стане добър играч. Много добър играч. Така той си работи с Диан Георгиев. Да. Двамата са много добър тандем и си вървят напред заедно. Добре, благодаря ти. И аз благодаря. Време е да питаме и другата половинка от тандема. Треньорът на Йоан, Деян Георгиев. Там току-що
Ми казаха, че Диан е много модерен треньор и това ме зарадва. Значи съм случил на верния човек. Да, но... Та искам да те питам, виждам, че ти не винаги играеш с него. Да, бе, светло добър. Ами през по-голямата част играем заедно. Използваме момента, когато сме в Дианапад с мъжкия състав да тренира с тях, защото те играят доста по-силов тенис, играят доста по-бърз тенис и определено е по-различно, отколкото да играе само с мене. С мене прави отделни неща, повече технически комбинации, различни отигравания, които сме видяли в пропуски в отделните матчове, където е допускал грешки. Това се опитваме заедно да отиграме, да изчистиме, за да може, когато дойде тук с мъжете, да бъде добре подготвен, както физически, технически, така и психически. Но определено с мене нещата са малко по-тънки, така да кажем. Аз виждам в това известна тактика. Едно време Гергелчева играеше с мъжете в първенството. Тук виждам, че Йоан е почнал съвсем млад с мъжете да играе. Каква е идеята? Ами, идеята е възможно най-бързо да свикне с мъжкия тенис, с тази силова игра, с многото вкарване на топката от страна на по-големите му партньори. И общо взето идеята е по-бързо да свикне и да премине към по-големия тенис. А и все пак неговото ниво е доста добро и той може спокойно да тренира с тях и да работи. Как виждаш ти, като играе той с мъжете, умее ли да се владее така, както един рутиниран състезател, или изпада в някои нервни кризи, което е типично за тениса на маса всъщност? Ами, бих казал, че той е доста обран, доста добре психически, има доста голям опит, нищо, че е само на 15 години. Натрупа последната една година доста международен опит, на доста добро ниво. Отделно в немското първенство, където той състезава, играе само срещу мъже, което за него тук не бих казал, че има някакъв стрес, чисто психически или технически. Просто идеята е тук да работи наистина на други обороти, а не че нещо му липсва или че се затруднява, когато играе с тях, защото, пак казвам, неговото ниво е доста високо. Ти като бивш национален състезател по тенис на маса, си видял много тенисисти. На кого искаш да прилича той от големите звезди? Вижте, не може да направим, да изкопираме някой. Аз искам да направя от Йоан най-добрия Йоан. Не мога да кажа, че Йоан искам да го направя Тимо Бол, защото това е индивидуален спорт. Всеки състезател има своята специфика и общо взето моята идея е да взема максимума от него и да направя един добър Йоан, а не да направя един чуждестранен друг състезател да го изкопираме. Просто искам, както говорят за чуждестранните състезатели, така да говорят и за него с неговата индивидуалност и с неговия талант. Разгезалин каза специфика, индивидуалност. Какво е специфичното за Йоан? Може ли да кажеш вече такова нещо на 15 години? Мога да кажа, значи той има страхотен поглед към играта. Отделно той може да владее и да накъсва ритъма на играта, което това е привидно само за много висока класа състезатели. И той го показва на тази 15 годишна възраст, което наистина се вижда, нали, тук се вижда неговия потенциал и талант. Едно време изпуснахме състезатели като Ленгеров, като Мартин Братанов и по-късно си отидоха и Стефан Стефанов, и Иван Стефанов. Каква ще е съдбата на нашия Иван? Ами, вижте, ние сме ги изпуснали по една или по друга причина. Въпросът е сега, имаме силни поколения, имаме добри деца, просто трябва да се работи. Ние лично с Иван показахме и на другите колеги какъв е пътя и начина да се стигне, нали, така до едно по-високо ниво и човек да се сблъска с конкуренцията навънка, защото в крайна сметка всички тренираме, за да се състезаваме срещу другите държави и срещу другите противници, защото идеята не е само помежду си да водим тези войни, целта е навънка и целта е там да сме конкурентни, там да сме сред добрите. Аз ти пожелавам да си с него до края на неговата тенис маса кариера
и да имате голями успехи, защото ние това отдавна го чакаме. Дълго време липсваше силния тенис. Дано се върнем. Ами да се надяваме, че ще останем възможно най-дълго време. Химията между нас е доста сериозна. Поддържаме я, гледаме никога да не я изпускаме. Чуваме се дори, когато не сме заедно, се чуваме всеки ден по 3-4 пъти. Винаги нещо обсъждаме, винаги има какво да си кажеме. Той да сподели, аз да споделя, което показва за нашата добра връзка помежду ни. Благодаря. И аз благодаря.